точно днес, на 7 септември, отивам да пусна 100 балона. Ето защо. Днес празнуваме Световния ден. На Дюшен сме се събрали заедно да пуснем 100 балона. Здравейте! Днес сме посветили на Международния ден за мускулните дистрофии. Е така. Днес ще пуснем 100 балона. Да привлечем повече хора за причастни към нашата кауза и да покажем, че хората с движение, с дистрофии са важна част от обществото. По-голям интерес и информираност за невромускулните заболявания в България. Вие какво ще кажете? И аз се включих в това невероятно събитие, защото си признавам, че аз също не знаех, че има лечение, има подкрепа, има много голямо развитие в лечението на този тип заболявания, така че трябва повече хора да знаят. Днес ще покажем на света, че сме тук и очакваме братен лекарства, сега ще пускаме балони. Ще пуснем 100 балона по случай 7 септември, деня на Дюшен. Колко много балони, а? Да, 100 балона. 100 балона. Някой прави ли видео? Аз! Кажете точния момент, в който да ги пуснем. На 3 пускаме. Хайде! 1, 2, 3! Искам да ми кажеш защо 100 балона и защо 7 септември. 100 балона е наша си символика. 7 септември е за това, защото дистрофиновия ген е най-големия ген в човешкия организъм и той съдържа 79 екзона. За това 7-9. 7? О, много яка символика. Изкефи ли се, Алекс? Да, беше много хубаво, доволен съм. Супер.